Здравейте! Днешното видео е относно това как да загреем преди тренировка, за да предотвратим травми и контузии и да се подготвим за ефективна силова тренировка. Ако разгледате първите 3 резултата на Best Warm-Ups в YouTube, ще попаднете на загрявки, които лично за мен представляват цяла тренировка. Така се появи идеята за този клип от желанието да представя ефективен и безопасен вариант. Целта на загрявката според мен е да даде сигнал на тялото и ума, че ще започва работа, а не да ни натовари до такава степен, че да се чувстваме сякаш сме направили цяла тренировка. Ще ви представя два вида загрявка. Първата е обща, а втората специфична. Общата загрявка представлява леко натоварване за цялото тяло, което да раздвижи ставите и сухожилията и да вдигне температурата. Примери за обща загрявка са бързо ходене под наклонна пътека, бавно тичане на велоергометър или друг кардиоред в рамките на 5 максимум 10 минути. Докато специфичната загрявка представлява работа с мускулните групи, които предстои да тренираме. Обикновено започвам повечето движения само с лост и се концентрирам върху правилно изпълнение, добра форма, съвсем леко напомпване. Това обикновено се постига с 1-2 серии за повечето движения, но е строго индивидуално, като зависи от личните възможности, килограмите, които ще използвате за загрявка и други фактори. Няма нужда да се прави подобна загрявка преди всяко упражнение, но преди първото упражнение, преди по-големите движения като лежанка за гърди, клек, щанга, рамени, преси, мъртва тяга и гребане е силно препоръчително. Някои може би вече се питат къде е стретчингът като загрявка. Лично мнение е, че ако не знаете какво правите и прекалите с разтягането, има по-голяма вероятност да се навредите, отколкото да си помогнете. Стретчингът може да има сериозни ползи, ако имате добър контрол върху тялото си, но за начинаещи определено би го оставил за след тренировка или в друго време на деня. Все пак, ако искате да участва някакъв вид загрявка под формата на разтягане, ето бърз и безопасен комплекс, който може да изпълните за по-малко от 2 минути. Надявам се видеото да ви е било полезно, ако е така го харесайте, а при въпроси ги задавайте в коментарите. Приятно доглеждане и до следващия клип.